Добър вечер, уважаеми дами и господа! Добре дошли на 29-то издание на фестивал Балкан Фолк Фест. Народната песен и танк са магия, която ни среща с духа на предците, разтварят времето и пространството. Връщат ни надеждата в най-тежките времена, за да ни заредят с вяра и оптимизъм. А модерната музика, песни и танци ги допълват с настоящия момент и заедно създават една жизнерадостна магия, каквато е международния фестивал Балкан Фолк Фест. Моля аплодисменти за директора на фестивала, господин Душан Милкович. Аплодирайте и програмния менеджер на фестивал Балкан Фолк Фест, госпожа Малгожата Боевич. Както във всеки комитет, ще започнем с най-малките. Затова аплодисменти за Кут Лепенски Вир от Долна Миляновца, Сърбия. Подолшваме Мирил Славанов Джонкович. Те ще се представят с Игри Шикули на пилотата танка.
Следва под Топлица, Прокопле, Сърбия. Ето Никол Бушов Стоянович и Стефан Стефанович. Те ще представят игре в Сърбия. Thank you.
Светът ансамбъл Зестрея Гугуянилор, Таранса беше Румъния. Ръководител Симеон Драгалина. Thank you.
следва от Радко Матич, Сърбия. Художествена книга Зола Матич. Музика Петър Мишич. Thank you.
ансамбъл Булдурянка Болдур, Румъния. Ръкомите от Румялка Галина. Thank you.
Следва вокално-танцевален ансамбъл Турова Волска, Полша. Обижата му лоши. Чек музика Ванда Ставаш. Те ще представят танца от регион Жешов. Thank you.
Thank you.
Дух в оркестър към първа английска езикова гимназия и читалище доктор Петър Верон, град София, България. Аплодисменти за духовия оркестър към първа езикова гимназия, която е Петър Верон, София, диригент Станислава Стрелова. Thank you.
Thank you.
Следва Кут Иван Филипович, Хрватска, от град Велика Купалница. Художествен ръководител Гора Шинко, председник Ядранка Петрик. Те ще представят песни и танци от регион Велика Купалница. Thank you.
Следват история на сестрея Гоголян Мельок, каран се вече Румания. Ръкмонител Симеон Пърбелина. Thank you.
Следват изпълнение на тамбураше Моловска тамбура, Сърбия, музика Петър Мишич. Thank you.
Следва ансамбъл Бурдулянка Болдор, Румъния. Ръководител Симеон Драгалина. Thank you.
Духовно.